Variform USA вече в България. Здравейте, фитнес маняци! Ние сме много луди. Не е необходимо да ви казвам, тъй като вие сами го виждате. Ще видите историята на едно момче, което ще ви разкаже как е успяло да оцелее благодарение на фитнеса. В нашата импресия ще видите и много луди работи. Хранителни добавки, изненади, игри. Гледайте ни и се забавлявайте! Фитнес мафия! Фитнес мафия! Жоро е треньор по хандбал. Жоро е водещ на телевизионно предаване. Жоро е човекът, който успя да направи невъзможното. Жоро оцеля. Той наистина е крал на силата и волята. Вижте сами неговата история. В момента ви представям един истински българин, това е Георги Жеков. За мен той е най-големият шампион, по-голям от олимпийските шампиони. Защото той е победил най-страшното нещо. Той е победил смъртта. Здрасти, Жоре. Здрасти, Крик. Спаси ме спорта и по-точно културизма ме спаси. Или любовта ми към културизма. Защото ако един човек, дори да е някакъв спортист бил, ако няма тази нагласа да дига щанги, защото това си е труд страхотен. Щангите не е като шахмата или като футбола. Той, освен че е физическо натоварване, то е мисловно натоварване. Как да го дигнеш? Правилното движение, да не се контузии, да не разтегнеш мускул, да няма травми. 83-та година си легнах вечерта, здрав, жив, върнах се от тренировка, аз тренирах хандбал като дете и на сутринта не можах да стана. През нощта вируса, който така и докторите не можаха да уточнят какъв е, ми беше изял всички нерви. Баща ми ме премести от леглото в кухнята, където спех в стаята. Обадихме се на доктори. Отидохме, просто бяхме всичките шешардисани, защото такова нещо аз не бях чувал, да си легнеш жив и здрав и на сутринта да не можеш да мръднеш. Не да станеш, а не можеш да мръднеш. Просто лежиш по гръб и не можеш да мръднеш. Почнахме да търсиме помощ от разни доктори по телефона, които изобщо и те се очудваха. Какво е? Идете в Пирогов, идете във военна болница. Ходихме и там дигаха рамене и нищо не знаеха. Вечерта, вече в последни усилия нещо да се направи, защото виждах, че бях на 18 години тогава. 4 месеца преди да завърша гимназия, 11 клас. Аз съм роден 65-та година, значи сметнете, на 17-18 години съм бил. Виждаха моите родители как умирам и трябваше нещо да се направи. Отидохме последна шанс в медицинска академия. Там ни прие доктор Янко Янков, невролог, който позна диагнозата и започна лечение. Но лечението е така, че можеше да трае цял живот. Прогнозите на докторите бяха, че ако оживея, те и за това не бяха сигурни, ако оживея, ще бъда до края на живота си на количка. Това е най-добрият случай. 40 дена бях на апаратно дишане. Ето е тук трахеотомията. Вкарва се един апарат и той ти дава въздух, тъй като миелина беше изяден на нервите и следващия момент беше сърцето да спре да работи. Те затова направиха тази операция, много успешна направиха. Въпросът беше да се излезна от болницата, да не бъда зависим аз от този апарат, който ти дава въздух. Между другото, баща ми 2 пъти ме спасява от смърт, защото се задушавам. Дигах щанги още от 7-ми клас. От 7-ми клас сам започнах да дигам щанги, тъй като в България треньорите по хандбал не са изобщо наясни с физическите подготовки на състезателите. Аз сам гледах да си направя това, което ми липсваше по време на тренировката, именно физическата сила. Така че бях запален и знаех, че единственият път да се оправя е чрез щангите. И използвах културистичните програми с постепенно натоварване
на тежестите. Мене ми изписаха пълен труп. Въпросът беше, че аз вече можех да дишам. Тази дупка, тук трахеотомията се беше затворила и вече започваха да се възстановяват миелиновата убивка на нервите. Но ако ти не започнеш движение още от първата секунда на изписването, дори аз в болницата съм ги правил неподвижно, тъй като лежа пълен труп, но мислейки, мисловно давам импулси към мускулите си, към различни мускули. Затваряш очи и започваш да си представяш, че примерно правиш коремни преси, или че стягаш бицепса, че стягаш трицепса, че правиш лек. Ръцете не могат да се дигнат, така седиш, но си го мислиш, представяш си го. Излизайки от болницата вече в къщи, започна една масажистка да идва, която ми пасивни движения, аз още не можех да си мръдна нищо. И постепенно с целодневни, само когато съм спал, не съм тренирал. От самото събуждане до самото заспиване, мисловно, импулси към мускулите си изпращаха. На втория или на третия месец започнаха вече да мърдат. Да мърдат, не да дигам ръцете, не да правят пълен обем на някакво движение. Просто да мърдат, ето така пръст да мръдне. Както седи така, той почва да мърда. Това означава, че вече в тази ръка ще се появи след месец, 2, 3, 5 упорити тренировки, ще се появи това движение, с което децата се раждат. Значи аз бях по-зле и от дете, защото детето се ражда и то може поне нещо да прави. Аз освен да затварям и отварям очи, друго не може. И започнах после с едни тояшки по 200 грама, точилка, направо точилка за точене, баба ми дето имаше. Тренировки и когато имах възможност да лаза на 4 крака, баща ми ме качваше на колата, на ръце и ме закарваше на стадион Васил Левски в баскетболната зала. В другите зали имаше само лостове и дискове. Това на мен не ми вършеше работа. Аз още не можех да ги поместя тия неща. Тук имаше американски тренажери, които бяха пратени за националните отбори по баскетбол да тренират. Всеки ден баща ми по 6 часа ме оставаше в залата. Аз лазейки от уред на 4 крака се дигам, качвам се. Баскетболистите още ме помнат. И колкото мога, тренирах. После почнах да тичам. То не е тичане, е ходене, така клатейки се по стената да обикалям залата. Докато накрая ми укрепнаха краката и вече можех, клатейки се, да изтичам една обиколка дори на пистата, 400 метра на стадиона. Това траеше около година и нещо, след което вече започнах, върнах си силата, върнах си всичко и започнах да си дигам редовно всеки ден. Аз и до ден днешен всеки ден тренирам. Ако един ден нещо стане и не тренирам, просто все едно този ден ми е минало на празно. И стигнах до постижения, бях 56 кила, когато дигнах 130 кг от лек. Спортът ти е помогнал, но и най-важното силата на духа, волята. Да, естествено, ти ако не си убеден, че това, което вършиш, ще стане и нямаш тази воля, защото аз както бях от нулата, нали ви казвам, не можех да мръдна. Всеки един по-слабо характерен човек ще си каже, майната му да изкарам там колкото мога и да си хода при Свети Петър. За финал, Жоро, искам да те прегърна истинска мъжка прегръдка, защото ти за мен си голям човек. Фитнес мафия.